Спринтер 515 в случая. 2.2 мотор, 150 коня, битурбо. Много от вас са чували, че този мотор е проблемен. Срива двигателя по някаква причина. Купен е отнов, поддържан в Мерцедес с техните масла. Когато го купихме, не се чуваше за този проблем. В течение на времето започнаха колеги да се опакват. Този мотор сирнал, онзи мотор сирнал. Интересувахме се какъв е проблема, за да може да го предотвратим предварително. Но така не получихме някакъв отговор. Между 200 и 250 хиляди км мотора блокира. Много непотвърдени версии чувахме за скъсан коляно вал. Някои от коляновите валове имали по-малко дупки, не можели да смазват достатъчно, други блокирали маслени помпи, не качвали масло, разтегнати болтове долу на лагерите на коляно вал, на бьелни лагери. Всякаква информация непотвърдена. Правят бусовете проблем, хората не се интересуват какъв е точно проблема, носят ги на ремонт. И по този начин не можахме да предотвратим проблема и на този. Този изкара 286 000 км, при който направи проблема. Разгубихме го и установихме следното нещо. Това нещо е основният лагер на коляна вела. Много е малък и е задрал много сериозно. Това всъщност прави проблем. Дали от самия лагер или от разсягане на болтовете на самите лагери, не е точно ясно. Дали лагера не издържа или болтовете се разтягат и той остава хлабав. Но по един или друг начин самите лагери превъртат в леглата и това създава проблема на този бус, на този двигател. Затова препоръчваме, като наближи 200 000 км, да не се чака много, а да се сменят лагерите с болтовете, за да не се получи така, че ви остави буса на пътя. Това е най-неприятното нещо.